Коса хора, аз съм Бобчо Бога, в днешното видео ще видим подкаст. Ще поиграем Mining Reload, но първо искам да си сменя кирката. Какво? С тази? Ами не, с тази пък искам. Ето така. Качеството пак е зле сигурно и на това видео, но не се знае. Аз ще го поправя лекичко. Къде ми е ради? Прейде. Опа! Добре, че не пускаме мулти. Качеството е зле, защото малко камерата ми не е най-добрата на света. Телефона ми е падал по камера над 20 пъти, малко е счупена и малко снима много зле. Преди снимаше перфектно. Преди имах видео на Майнкрафт, което бях заснел перфектно, но го изтрих. Защото стана едно нещо с него и просто го изтрих. Но много лошо качество, знам. Но какво да направя, хора? Телефона ми малко, камерата му е прецакана много. Но поне имате видео. Радите се, че имате видео от вашия нелюбим ютубър Бобчо Бога. Нелюбим, защото не мисля, че много хора ме гледат. Все последователя имам, но сме на най-омразния ми мап. Защо този мап е още тук? Този мап е ужасен, поне за мен. Не ми харесва. Не знам, просто. Това май преди беше горе-долу нещо като Battle Royale map. А сега е нормален си мап такъв за reload, което не ми харесва, тъй като преди ми харесваше като беше на Battle Royale. Беше по-различно. Сега тук е малко по-странно. Але качеството виждам, че е малко зле. Не съм и най-добрия на играта. Цяло се завърнах в играта скоро. Да, малко се поупражнявам вече. Горе-долу се опитвам, но малко не ми се получава. Малко не ми се. Мога ли да спра? Да взимам помпи. И да взема нещо, което ще ми трябва. Добре, аз мисля да тръгна някъде. О, човек за мен. Ето. Това човек ли? Да, това е човек, това е Холмър даже. Това оръжие е какво? Виждате, че съм малко слаби. Чакай, какво стана? Скочи долу. Даже не малко слаб съм. Много съм слаб. Малко играх едно в едно срещу един пичага и той направо ме разгроми. Той ме направи на нищо. Пичагата гледа това видео да си знае, че е много добър. Мен. Ето, брат, аз съм нереално слаб. Чакайте. Какво правя? Добре, мисля малко да почна да се стегнем. Се стягам, тъй като сещам просто нещо, което не знам. Ще го правя. До вчера, не до вчера. Вчера не.
Но преди 2 дена играх много добре, брат. Спуквах ги от бой. В релот правих по почти 20 кила. Сега нещо съм се размъкнал и не ги правя киловата, което няма да продължи така. Ще стягам и няма да ставам някакви малки деца на мачката. В релот казвам. Едно в едно всички могат да бият и няма да ви се сърди, защото ви сте по-добре от мен. Ето го пак това, ама това е Джонзи, бе. Така. Не! Така. Сега ще се хилна на Макс. Качеството е зле, знам. Камерата. Ама не ми се взима нов телефон, просто не ми се дадат пари. Ами да! Защо ми стана тъмен екран на този телефон да не би да... Това беше леко. Да не би да иска да ми затъмни екрана. Хора, не ги гледайте тези видеа, моля ви, просто ако го видите това видео, стигнете до тук, просто се махнете от видеото. Дори не знам дали ще го гледа някой. Качеството е много зле, телефона ми бъгва постоянно, нещо му става. Камерата е много зле, знам, ще подобря, но просто така за сега ще бъде така. Какво ми става с телефона, бе, брат? Какво ми става с телефона, бе, брат? Когато телефона ми не снима. Телефона ми не снима. Добре. Телефона ми нещо му стана. Какво му стана на този телефон, бе? Не знам, нещо става неясно. Ай, сега ще ги изгавря. Ще ги изгавря, аз те мен ще изгавря. Окей, единия падна. Той е втори тук. И това ми за кила. Елна! Елна! Ти бе! Кой го уби тоя? Кой го уби тоя? Го дебеля! А това оръжие, що ми стреля така, бе? Бих по 67, ма. Презареждай, бе! Това дебело ще се хилне! Аре, бе, дебел! Аре, бе, това какво прави, бе, тъплие? Ай, брат, тук има човек на едно кръв. Какво, бе, защо го фулбокснах, бе? Защо се фулбокснах с него, бе? Какво правя? Не го гледайте това видео с слушалки. Просто трябва да си вземат нов телефон, за да мога да снимам по-добре с хубава камера, но не. Аз нямам. Никога нямам. То не отдавам пари за телефон. Просто не усещам го, че ако дам пари за телефон, ще е по-зле. Не знам, ще го играя това, няма смисъл. Трябва да имате видео поне 15 минути.
Смени се малко. Въртатура, въртатура. Какво въртатура, бе? Ама защо не си изтегля приложение да си записвам екрана? Защото ме мързи. Да. Това е цялата истина. Просто ме мързи. Не ми се занимавам изобщо. Можеше, ама сега вече ме мързи. Ако някои хора искат Brawl Stars, съжалявам хора. Всички, които гледахте толкова много Brawl Stars, пичове, Brawl Stars има повече, няма да има в канала. На този етап няма да има вече Brawl Stars. Fortnite ще има. Дори с хубава камера с хора, не знам. Но Brawl Stars се спрях категорично. FC Mobile дори не съм ви питал дали искате. Никой дори не знам дали би гледал. Аз дори не я играя, просто преди имах някакъв окей отбор, но сега вече дори не знам какви карти има. Какви нови работи има в тази игра. Само влизам за някакви джемове и знам, че има някакви карти по 120 overall от Fortnite. Аз по Fortnite сега става Fortnite. Но аз като играя Fortnite и говоря за друга игра, няма как да не мисля за Fortnite. Лендваме на място, където аз всяка игра си падам. Преди с Бруно Марс на много ги цепих. Тогава бях в доста добра форма. Доскоро, преди 2-3 дена, 4, добре, миналата седмица. Но пак ги цепих доста добре сега. Нещо, защото не играя май всеки ден или не знам. Просто спрях да строя. Това е проблема. Спрях да строя. Преди постоянно някой нападнали ме, строя. А сега спрях и не знам защо. И отведнъж спрях просто. Което това ще се поправи сигурно. В тази игра ще се опитам малко, ако строя съм. И ема ми беше по-добър. А телефона ми бъгна. Къркай. Give me this. Ама аз нямам дори материал, не имам някакъв материал, но не знам, малко мързи да стреля. Брат, кой ме стреля, бе? Чайте си почивам, бе. Ме притесняват докато си почивам. Ето го пича, който е много добър. Дори ви праща покана. Ще ме иска да се види. Но той дори не знае, че как правя видео. Той ме намерил от YouTube си, но... Ай, воу! Не! Такава твар спамерска. Ох, това мой кос. Не трябва да строя, не мога просто. Както спря да строя, вече губя всяка една игра. А преди стига до второ, трето място. Няма ми рева. Ами дай тия оръжия така. Ай ми това, бе. С мамут. Да, брат, той схъби всички патрони за мамут, за да не мога аз да го ползвам. С един патрон може да убиеш човек даже. Да, ако съм точен. Аре, влезни. На едно остана, бе! Дъртя психар.
Не, брат, тук има някакъв човек, даже ще ми влезне. Ще бия някакъв друг човек, брат. Ето го! Нема, брат, аре бегай. Трябва да почна да строя. Трябва, ама... Мен ме мързи! И малко вече ми е по-трудно някакси. Все едно да строя, брат. Преди можех да строя много по-добре. Това ще бъде нещо видео, хора, и... Чао.